Здравейте, скъпи приятели! Бай, бе! Това съм аз, Бойо Ваклинов. Миналата седмица мъжкият национален отбор по футбол загуби от Унгария с 1 на 3 и се сбогува с надеждите си за Евро 2021. Да не говорим и, че в земята на белите нощи България загуби от Финландия за първи път в историята. Резила бе исторически, пресконференцията на селекционера Георги Дерменджиев след матча исторически кратка. Ти какво очакваш? Колко да Evening, do you have any questions for the Bulgarian head coach? Because we don't have any visiting media. So if not, okay, have a good night. Някой? Ни. Интерес към българския национален отбор? Нулев! Зиро! Пълна кръгла нула! То скоро и в България ще стане така, камо ли в Финландия? А не бе! За последно триколорите участваха на голямо първенство на Евро 2004, което откъдето и да го погледнеш е преди цели 16 години. Ама тогава съм бил 10-ти клас. Още вярвах в Дядо Коледа и в Бисквитеното чудовище. Доброто старо време! Каква е равносметката за тези 16 години? Последните 17 официални матча в рамките на 2 години може да се похвалим само с една победа срещу 6 равенства и забележете, цели 10 зала. Червен картон на Марио Метушев, майчина! Още от 2010 година насам броя на победите пада близо 2 пъти спрямо периода от лятото на 2004 до края на 2009 година, което е доста обезпокоително. Акустирахме на дъното и купаем под него. Червен картон на Марио Метушев, майчина! Тези 16 години бяха белязани от 14-годишното царуване на Борислав Михайлов, който миналата година даде короната на БФС след погрома от Англия и скандалите около матча. По време на неговия мандат националният отбор отчете спад с 10 места в ранглистата на УЕФА. Мъка! Една година по-късно конгреса на футболната централа все още не се е провел. Уж е насрочен за средата на декември, ама уж, понеже бившият вице-президент Йордан Лечков допусна, че въобще може да не се проведе. Конгрес и без конгрес се си е дъно. От години футболни експерти и специалисти бият камбаната, че родният футбол се нуждае от дългосрочна стратегия за развитие. Ние от Господарите след много безсънни нощи и неуморна работа разработихме подробно примерно ръководство. Предоставяме го безвъзмезно на ползородо футболо му, за да може да видим отново триколорите някой ден на голям футболен форум. Евентуално, не, няма да се изтвърдаме по-скромничко тогава. Човек трябва да е скромен. Стъпка номер едно. Масово затваряне. Чалготеки, клубове, караокета, механи, кръчми, таверни, барове. И още всичко, което предполага родния ритми топковец да играе повече в него, отколкото на терена. Няма чалга, няма проблем. Стъпка номер 2. Ограничителна заповед за доближаване на по-малко от 50 метра на актуалните носителки на титлите. Мис Плеймейт, Мис Силикон, Мис Бикини, Мис Тутракан, Мис Тигрова и Мис Избаба. А сега да ви видя, не? Статистиката сочи, че кондиционните тренировки с изброените така изцеждат играчите, че в последствията се явяват на лагер сбора контузени. Особено на юг от Папа. Има едно друго място, където аз карвам. Има доказатели, има и свидетели. Стъпка номер 3. Всички бъдещи кандидати за президент на БФС следва да предоставят медицинско свидетелство, че не страдат от тежка форма на болезнен ишиаз. Необходимо е и да декларират, че не изпадат в ориенталски делириум, чуят ли новата песен на Преслава. Елепа на коледни партите. Стъпка номер 4. След разгромна и унизителна загуба, капитанът на тима ще се въздържа да повтаря многозначителното пак казвам, нищо, че пак са се осрали. Ама яко са се осрали. Ама яко. Вместо това ще се придържа към класическото и категорично. Дадохме всичко от себе си на 100%, но имахме липса на мал шанс. Българският футбол е като служебна кола. Всеки я кара на макс през дупките, като се счупи вика, много е калпава, а вечер тайно източва от резервуара нафта за личната си кола. Аванта ми дай да уеди, ей! Време е БФС да направят кардинални промени и най-вече да изберат за шофьорското място някой, който иска да стигне по-далече от това да източи повече от служебната нафта. Ако разбира се, искаме да имаме национален отбор и още моменти като тези.